Стотици меломани се стекоха в британското градче Гластънбъри за началото на ежегодния музикален фестивал там. Той ще бъде открит в петък, а на сцената ще излязат редици изпълнители, сред които и хедлайнерите Ed Sheeran, Radiohead и Rockajit от Foo Fighters. Всяка година фестивалът Гластънбъри дарява понад 2,5 милиона щатски долара за благотворителност. Фестивалът е едно от най-очакваните и мащабни музикални събития в годината. В него участват над 2000 популярни музиканти от цял свят. Традиционно 135 000 билета се разпродават за по-малко от час, а пропуските за всички ни възлизат на около 240 паунда. Тази година на фестивала ще участва и българската етногрупа Authentic, които ще се качат на сцената на 24 юни.